сега, след коледните и новогодишните празници, тия калории, където съм ги натрупал, викам, че питам Чичо Google, колко крачки трябва да извърва пеша. Що то беше едни ягнета и пълни ягнета, 2-3 пъти ходих на колене на прасе, после малко прасе, печено, само че то бе едни суджуци, едни луканки, пробвай тая, пробвай она, само камила не пробвах. Та не се очудих, като ми написа отговора Чичо Google, че трябва да извърва пеша Пазарджик на Пазарджик. Даже като се замисля, мисля, че и нещо спести. Аз очаквах да каже Пазарджик Рим и обратно. Така, що ме казал Атина, да тръгвам.